Преди 11 дни телевизия Скат попита президента Румен Радев, подавал ли е сигнали за незаконни практики срещу лица от изпълнителната и съдебната власт. На 23 юли късно вечерта, след поредния призив на Румен Радев пред протестиращи Мутри Вън, получихме отговор, че президента не е подавал сигнали. Припомняме ви въпросите, отправени от редактора на новините на телевизия Скат Ивалин Николов към президента Румен Радев. Уважаеми господин президент на Република България, във връзка с вашите призиви към подкрепещи ви български граждани, събрани на митинг пред президентството да изхвърли мафията от изпълнителната власт и да изхвърли мафията от прокуратурата, ви моля да ми отговорите на следните въпроси, с отговорите на които да запознаем зрителите на нашата телевизия. Подавали ли сте сигнали към български или европейски институции за незаконни практики и действия на лица, заемащи длъжности в изпълнителната и съдебната власт на Република България? Ако сте подавали сигнали, моля да уточните колко на брой са те, в каква връзка и срещу кои лица. Ето какво отговориха от администрацията на президента. Здравейте, господин Николов. В отговор на отправените въпроси информирам, че държавният глава не е съзирал чужди страни и институции за незаконни практики и действия на лица от изпълнителната и съдебната власт у нас. Борбата с тези негативни явления трябва да се води в България. С уважение, Кирил Атанасов, началник на отдел връзки с обществеността. Не става ясно как, ако не през институциите президента ще се бори с мафията, която визира. Не става ясно дали изобщо има данни за престъпления на конкретни лица и ако има, защо не сезира прокуратурата в България, ако не желая да подава сигнали в чуждестранни институции. Целта на нашето питане към президента е да разберете имаме ли в негово лице истински борец срещу мафията или ставаме свидетели на политически фойерверки от страна на президента, чрез които отклонява вниманието от неговите съветници, станали клиенти на прокуратурата. Преценете сами. Телевизия Скат ще продължава да търси отговори.